удара към Антонио Вутов, който напред вълза на Антонио Вутов. 1-0 за Левски. Ето, че в 21-та минута резултат е открит. Гол майстор е Антонио Вутов. Пак загубиха домакините. Георги Илиев. И той сгреши. Неделев. Лъчезар Балтанов. Много добро двойно. Тодор Неделев. Мирослав Енчев не е сигурен. 1-0 за Ботев. Антонио Вутов. 22-та минута на матча с първата си по-сериозна опасност, която Ботев успя да изгради пред вратата на Черно море. Стига и до гол. Антонио Вутов е точен. Ще видим на повторение цялата ситуация, но трябва да ви кажа, че всичко започна още от момента, в който Георги Илиев загуби топката пред наказателното поле. Вутов! 3-2. Петков има претенции, че Вутов се е спрял. Сега обаче най-голямата тежест ще падне върху Георги Йомов, мисля, че се отправя към изпълнението. Юношата на сините, ако отбележи, ще донесе купата на Славия. Мисля, че не бъркам в изчисленията. Тъй като само Ивало Димитров е пропуснал за Бели. За Берое. Мартин към Хаджиев, той се подхлъзна. Антонио Вутов ще може ли да сложи точка на интригата? Антонио Вутов! 4-1 за Ботев. 77 минута. Втори гол на Антонио Вутов. Така че те първо ще трябва да се запознаваме дори с качествата на някои от новите лица. Те първо и самите играчи и отбори ще свикват с ангажиментите си. Първа лига, Антонио Вутов! 1-0 за Ботев, Пловдив. По-малко 10 минути бяха необходими на канарчетата, а за да осъществят своя пробив. Антонио Вутов се оказа на края на подаване от Тодор Неделев и в крайна сметка намира място сред голмайсторите. Каква заслуга само обаче на Тодор Неделев? Фантастично. Отлично движение и от Антонио Вутов. А за визията на Тодор Неделев няма какво да... Когато има съотборник в удобна позиция, се стреми да асистира. Шверчок от друга страна, нападател тип консуматор, който винаги търси гола. Много хищнически настроен. Неделев добре се справи с Рафел Форстър. Сега центрира към Антонио Вутов. Той стреля! Гол! 1-1! Резултатът е изравнен. Антонио Вутов с попадение във втори пореден. Ботев се поприбра. Но може и да е търсен ефект, тъй като знаете колко опасни са при своите контри канарчета. Една от тях на вашето внимание сега. Хубаво подаване, няма засада, възможност за Ботев. Това ще бъде втори гол. 2-0 за домакините в 26-та минута. Антонио Вутов. Великолепна жълто-черна атака, която завърши с гол дело на Антонио Вутов. И неистова радост сред феновете на Ботев. Антонио Вутов, който направи име в Левски, сега наказа ЦСКА. Още веднъж цялата атака, Тодор Неделев. Серкан. Когато Ботев Пловдив се затвори, разгранато за Царско село е доста трудно. Спря топката в тревата. Сега стига до Антонио Вутов. Шанс за второ падение на Вутов. Стреля Вутов. 2-0 за Ботев. Чудесно изпълнение на Антонио Вутов. А ето, че много пъти си говорихме за това, че матчът е тук в Овча купа на стадион Славия. И дали това не оказа своето много ключово влияние в второто попадение на Ботев. Докато Царско село разиграваше топката, тя спрява в тревата. Спрява в една от локвите в центъра на терена. Оттам Ботев Пловдив с превъзходна скорост в своето нападение. И конкретно Антонио Вутов. По подобие на Лъчезар Балтанов вкара. След това премина в Клермон. Сега обратно в България. Ботев Пловдив е на ход. Антонио Вутов. Шанса за Ботев Пловдив. 1-1 Васил Шопов.
Мигнове. Обертан стига до топката. Срещу него е Младенов. Обертан задържа. Хубаво подаване на Обертан. Няма засада. Атаката на Левски продължава. Топката е върната назад. Технично изпълнение и гол за сините. 1-0 за Левски. Атанасов. Вутов. Чудесна техника на Вутов. Вече и наказателното поле. Това е Вияна. А това е 2-0 за Ботев. Пиргов неточно отиграва на централния бранител. Там обаче грешка на Мартин Костадинов, която позволи на Антонио Вутов да отнеме малко по-дълго е подаването за Фер. Светослав Ковачев, вратарят Търгилашки трябваше да рита силно напред. Александър Тонев с добра преса. В крайна сметка и Антонио Вутов успя да му помогне, за да отнемат на Колю Станев до самата от линия.